Само аз да се вдигам. Знаеш как искам да ми направи една снимка, ме? Как ще караме така леки по мен? Бацетко. Как го рече това? Той се разцепи от тия патриотски. Не се разцепи, човек. Че ли върви? Нали? Че ли върви, а? Не, как си мислиш, но може и по-добре. Шимай. Какъв дебел съм станал, майна. Нали? Това може само си мечтаеш, докато имаш нещата. Ръчет 33 броя. Бе. Къде? При покажи баница, е. Дай отскоро. Аре. Дай ще плеска. Аре, смутаняк. Да! Абе, грозен. Ти си е баш Искам марчика. прекипчи, как го удря, мен. Сега един път удриш, май повече това в плевизи. Да не бъде жабите. Ай, барак. Някъде назад седалка. Ще много нисък ми да. Няма, той съм много лекче го пуска, май.